монах на римите и пръв регент на меланхолиите. Цар помаза на приткащите полски загледвачи. На този Дон Амур, Дон Купидон, маршал на женските полибърчащи и крал на мъжките затигащи. Слугата съм да му тръбя страмата, като помощника на гробата. Аз, влюбен, хлътнал в тая тук, която както нов часовник немски ще трябва всеки миг да се нагледа, защото инак няма да е вярна. Аз клетвата си да потъпча в прах. И то за най-опасната от трите. За тази тъмнокожа дяволица, с две топчета катрани забити да след лицето и така шамлива, че да бъде шарбо запази. Так щом поиска, лука ще ти сгази. Кой? Аз да се влека и да се моля след нея? Така е. Той е напаст, която Купидон ми е изпратил, за дето се отнасях тъй нехайно към детската му всемогъща власт. Сега ще любя. Дирия. Плача. Пиша. Какво да правим? Любовта е сляпа. Един обиква ябълка. Друг. Ряб. Събуждам се, ръцете ме сърбят от тази скука. Един ми умише много стартъл, другия ми се пука. Че трябва да си ходя, въобще да не ми пука. Но всеки си мисли, че се хвана неговата кука. Такива случаи се мисли базука. Да го изпратиш към чатка с бърз полет от тука. Има хора, които искат да те пробват, можеш ли да стигнеш далеч. Тук и си стотишат, просто ти и умреш. Тогава те разкъсват цялата позада, на тях винаги стига. Дори и да си малък, каквото и да правиш, не бива да им се даваш, може да криеш и да бягаш, просто трябва да внимаваш! Искаш ли парче от мен? Ела да си от мен! Искаш ли парче от мен? Ела да си от мен! Искаш ли парче от мен? Ела да си от мен! Искаш ли парче от мен? Ела да си от мен! Искаш ли парче от мен? Ела да си от мен! Искаш ли парче от мен? Ела да си от мен! Искаш ли парче от мен? Ела да си от мен! Искаш ли парче от мен? Ела да си от мен! Искаш ли парче от мен? Ела да си от мен! Искаш ли парче от мен? Ела да си от мен! Да, това е моята глава. Всеки тук се скъсва на пака. Лошия домашка! Такава е пачки. Получава 4 месеца. 4 студашки! Сега се нарича това моето момче. Идея много просто каквото рече. Аз съм сериозен, стане мога да се шегувам. Не съм композер и не съм седнал да умувам. Каквото и да правиш, бъди умен и разумен, за да оцелееш. Не те клеветам да смееш. Иначе имаш против тако шум да си лееш. А можеш сам нека нощ да си запееш. Когато изпробваш сам на себе си ще спееш. И се питаш kako ще стигна до тука. Я съм мой човек, сказа си лука. Не трябва да чакаш когато ти писне, да не оставаш само с парата, когато ти кисне, защото можем да възпочвам че без стигна от Бе, бето! да не караме фука, да паднат от небето. Чао, да не стане като